Здравейте, хора! Вече забравих как да го спра. Това е видео. Още едно видео на Майнкрафт. Минкрафт. И няма да игра сам. Ще цъкаме. Ще цъкаме Майнкрафт. Давай, нали вече направих. Ето на покрива. И здравейте, аз съм Денис. Представих се вече. И открих овца. Вижте и ти не се чуеш. Що? Вече се чуеш. Вижте, изчакай малко. Чакай, ела до мен. Чакай малко. What the fuck? Да. Shit! Гати изламното дърво, не тичай към него. Накосвам да се спорча, Денис. Хриси, хриси. Да полети. Не, удари ме. Отпълнах се на мен. Ема, удари. Аз отивам при Бялата гора. Идва, Хриси, идва. При реката, да пясък. Тук било много луксозно. Хайде тук се построим къща и да убием риба. Тук слънцето да е един. Ема и пясък. Това е луксозно за... Тук е луксозно за къща. И много се питам, как в Майнкрафт хората чупат дърво с ръка? Това да не е брадва, с ръка. Откъде да знам? Ако знаех, ще си каза, ама... Какво да направя? Не ги ли боли? Сигурно са това само. Това пясък много бавно се чупи. Как хората по-бързо махат пясък с ръка, но и по-бързо... Ама съм... Какво говориш, бе? Нищо не говоря. Аз ще живея в една мъничка къща. Колко е буди. Колкото са хубави едно легло, един крафтинг и една печка. И един цев. Аз съм в количка. За малко тук ще пълня с пясък малко. На гора ли ще живееш? Да, ще живея. Е тук на една полянка по-близко до теб. Е тук. Тук съм чуклетите. Значи, работя и така и крафтинг, пръчка, крафтинг ако поставям, пръчка. Представяш ти, човек. Това е което си искам. И отстям за дърва. Странно. Аз вече си имам крафтинг. Аз пет исках се натрових едно пиле. Тоест как опихам това ми се натрови. Какво пиле е това? Ами някакво тутровено и тук тебе. Ами да. Как си? Попиле новото. Аз мислих
Не, само да имах печица. Това е клатно. Няма да мога да клякам. Няма. Искам както Не винаги. мога да бягам. Искам както винаги тавана ми е стъклен, а не мога да открия печица. А по-точно не мога да направя. Тъпата кокоска не ми трябва нищо. Това е, че измамна. Бързо, тенис, храна. Нямам. Добра. Добре? Искаш да умра? Не. Да. Да, точно. И отрових. Пак ли? Ами да, с пилето. Майка му. Не яжте пилета. Ако кравата ми се натрови. Не яжте пилета. Никога. Ем с майка му. Скелетът крих долу. Нещо бая лаги. Какво правиш като скелет? Скелет. На кой викаш това е? На един скелет там долу. Паднах в тупка и видях някакъв скелет в тупка, който не може да се качи от никъде. Нещо е яден. Е, тази къща си ми е перфектна. Бързо я се строи, бързо. Скокът ми е малка. Не върши за нещо. Ама въпросът е къде ще са ми честовете. Малко разкадай. Може да ми помогнеш с къстата, като си направиш твоята? Това е моята... Хем малка, хем голяма, хем малка, хем голяма. Моята е трошена някаква. Някаква грозна. Аз искам да ме напустя. Аз искам да ме напустя, мъничко. Моята си направих мъничка, Няма пак храна. защото ме мързи Няма да пак спра. храна. Майка ми. Чакай. Къщата ми ще е мината. Даже отдолу ще живее. Ох, те ми... Уф. Пак няма храна. Майка ми. Да. Пак не мога да бягам. Крав. Идвам, крава. Да я убия. Така. Не бягай, съм много класна. Не бягай. Крава, свинина. Да. Стоям друга знае. Кокоска. Съвсем забравих, че снимам клип. Ама ти класен ли си? Не. Малко. Много и пак се натроха в пиле. Мраза пилета. Извинявай, Кеси. What the fuck? Пак ли така, бе? Какво правиш ти, бе? Те пилета, пак не мога да бягам. Те не си имат някаква храна. Просто две, поне няма да се отрови и да умра. От това просто. Yes, пак си имам. И карафа, паратът на овцете и дритите. Те пилета. Опа. Ай. Къде на едно пултствам? Тук, опа. Я! Те са крабата. У нас стана перфектно. Мога да остане някакво толкова. Не мога да се построя, защото винаги съм гладна. Искаш ли да дойдеш? Да ме видиш? Как винаги съм гладна? Денис. What? Какво е това? Свиня. Открих нещо странно. Това е от дърво. Има ли ябълка? Аз? Не, тук. Не. Втората ми сива овца за сървъра. После храна.
И крави. О, добре, спалвам се. Виждам те, виждам те. Мразите. Какво правиш, же? Пада в запата. И там. Тъпо. Така се клескам. Така се промъсвате. Отивам си от дома, Що? защото не мога да тичам. Сега мога вече. Какво? Не мога да се върна вкъщи. Винаги когато нямам. Чето и аз. Ей, крава. Ей, крава. Мога да строя къщата. What the fuck? Паднах. Христи, помощ! Не мога. Паднах някаква мина. Чуда, аз и без това сам мога да се измъкна. Да, си започва всичко пането. Там ще се сам. Да, една вълна имам. Ужас. Няма да мога. Ама те не са тук с чудовища ли? Не знам. Далечините виждам крава. Третата ми овца за сървъра. Оле, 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 оле. За мене! Добре, да ти уби. Как залази тук? Фак. Нямам храна. Тебе, Имам. тебе ти трябва повече храна, отколкото материали. Какво? Как се пукна? Как се пукна, бе? Как се пукна? Третата ми, четвъртата ми. И майде от това. Чудовища ли е? Не знам. Аз ще направя кой спор. Още едно стъкълце ми трябва. Имах пясък. Аз ще спа. Виждали се да свети нещо от къщата ми? Да, може да спа при теб с стълки. Да, не е луксозно и мене, ама не е нещо. Але, идвай надолу към механата. Много съм зле, забравих си направя. Леко? Може да правим леко. Аз съм с... Направо поставя някъде легло и не ми дреме. Ох, извинявай. What the shit. Леглото ми. Само заклишни се. Аз отвъдя, защо не мога да ходя. Имаш ли факли? Не. Фак. Аз нямам нищо. Нямам тако, нямам храна. Имам малко, ама... Нямам никаква храна, но видях коробка. Нямам искам. Искам да остава класна. Красна. Отгаднах си, малко храна. Какви песни пееш, бе? Крипър. Паяк. Крипър и паяк казваш, а? Да. Аз си взе. Ама не си взела едничко. Това ли търсиш? Да, стига. Не стига, че спеш и у нас и му бъхтеш. Вай, какво ти става, човек? Кол! Кол! Точно във вода.